И чакай бе, още не си. Искаш ти приготвя кепа, защото някоя буца, мама. Да, цепиме 2 кофика. И разпъна ли кеп? Да не ги изпускам. Чакай. Ще му отбахме като и на кеп. Лопата ли? Ей, че аз го закачих. Ей, той е на кило, бе. Къде се смееш като мастия, бе? Ей, това е ли волов да всяка си сложиш дърчка си костур, ще поискаш от това по-гол. Да. Гледай къв чопа ми, гледай. То колкото кофата, бре, то са брой за соп. Ей, ти чопа да има. Ай, колко ще има голямо. Чакай ти. И то тук ще бутнеш 3 костура и тя кофата се запълни. То за стръп. На то чело им голям сон. Карабаба. Карабабачка. Опа, айде. Ма чакай, ти почна едно след друго. Аз не мога да спим. Дойдех тук да спа, ти ме будиш. Ай, легай спокойно да спиш, аз си отбор тук. Удари веднага след други. Да не е такова. Ще има и някакви по-малки. По-малки фани за стръп да имам. Тия буците, какво да ги правя? Айде. Екстра. Коя дълбочина? 3 метра е. 3-те? Там ли ти кълах? Не знам, някой. Един е там, другия е така. Това буца беше. Сега да спали, бе. И ти ги ловиш само. Две риби, ма виж какви. О, ако си бех взел това. Нищо, аз ще направя така. Тия въдици. Аз някъде имам в чантичката ловца. Аз нямам ни резервна тук за това. На дъно като пусна. И веднага пропът ще големи. Аз го скивам, ще ти кажа. Ай, спирам пък, като фанеш, ще снимам пак. Ама искам да се смееш. Гадно да се смееш.